Здравейте на всички! Това е втори епизод на моето оцеляване. Тук сега съм направил някои промени. То е нощ. Тук едното ми дърво порасна. Бих малко ендърмени, не ендърмени, ами чудовища. Събрах малко още дърво и кобалст. Изкопах тук долу. Изкопах тук втори по-надолу ход. Има още един вход. Само да си спра малко звука. Така, сега. Чакайте, че изпекох малко храна. Това е достатъчно. Няма да хубим храната. Тъй като и без това ни е малко. Тук е с стълбички. Така, сега става ден. Аз ще излезна навънка. Тук се спалнаха и прасета. Къде изчезна прасенцето? Ендърман дошъл и го убия сигурно. Верно, къде изчезна прасенцето? Някъде се изгуби. Ау, шит, ендърман! Много за сега ендърманите и аз не мога да ходя да бия. Понеже съм гладен и ще трябва да хапна. Не мога да стигна до прасетата. Ще хапна нещо, което да ме нахрани заедно. Няма почи да си харча другите неща. Така. 3 ендермана има тук пред вратата ми. Да се подкрепяме, брато, няма да се бием. Така, сега. Щом не се бием с този ендерман. Трябва. Ох, не мога да скоча. Така. Значи сега ще трябва да съберем сиц. Първо да поизбием малко прасенца. Това удара яко. 6 вържолки. По-нататък ще ходя на пътуване. Няма да го бия това прасенце. По-нататък мисля да ходя там. И да търся овце. Точно това исках да търся. Ето там има долу и такива. Охо, ще е интересен скок. Ще умра, но... Давай! Не, мъртъв съм. Колко съм умер. Ау! Сега и натам бях май тръгнал. Май. Много съм умер. Сега не мога да се кача. Колко ли ще е смешно на клипчето, как съм умрял. Сигурно доста ще се хилите, като го видите. Поне горе-долу знам как да стигна. До там, където живея. Аз още, че не съм спал. Тук съм бил. Сигурно тръгна на там. Да, май тръгнах на там. Да, ето го това квадратното. И двойните дървета. Ох. Още прасенца има тук. О, гнима плът, брат, флеш. 2 гнима плът, супер. Понеже искам да стигна бързо, ето му има дома. I'm home. Сега, значи трябва да се изкача догоре. Този път обаче няма да слизам по бързия начин. Ще слезна по по-безопасния, бавен начин. Може да е бавен, но е безопасен. Така. Сега. Този път няма да скачам. Стрели! Какво ме гледаш, бе? Ще удар с една стрела.
Ау, извиняй, прощал. Ох, всичко ми се връща. Циганя! Цигания! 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 Ох. Стигнахме до много хубавите ми неща. Добре, може би съм имал само това. Така. Окей. Сега. Стрели. Сега ще те убия, съжалявам. Няма друг избор. От теб ще получа. Легло. Ти ще ми подариш едно легло, нали? Ох, бе. Браво, момиче. Ще те кръстя Бейби Спаро. Не си Спаро, ще кръстя. Мъртвата си Спаро. От това ще се защитава от ендермените. Деца, един много як трик. Та-та. Но не е яко. Малко пясък да съберем. За прозорците. Така. Чувствам, че игра на големи биоми. Тоест те са такива, които са много голямо място. Нещо такова. Толкова голямо планинско място не съм виждал. Виждал съм кокошки. Трябват ми яйца. Дайте ми яйца, че ще ми пребие, бе. Ей, сега ако разбери, че не сте слезли нито едно яйце. Снесли. Едно яйце ще ми пребие. Искам да сте снесли. Не може да се сложи кокошки при мен с спална. Едно стъпи. Шит. Колкото. О, пустиня. И точно на нея. Не пустиня. Вода флеш ще се хапна. Тра-тра-тра-тра-тра. Глад 25 секунди. Добре. А сега тази пустиня ще я пребродя. Ще паузирам клипа за малко. Как се паузираш?